един ден, когато се гримирам. Аз съм се влякла с пълното екип, че брат ми дал ми да е някаква помия. Това ще кажи. Зелена закуска. Аз ще си оправя лицето, защото не приличам на нищо, не взяла приличам. Та някакво грим, в смисъл да не е много така, нали, кантаристо. И той... Разсъвам си първо, ще си сложа малко палитра. Чакаме да излизам аз. Аз излизам към те. Да. Чак секунда. Да. И така хора, слагаме се от тази палитра маничко, е така за буските. Аз съм готова, правим си косата, ще ми теш само обувките отвън. Сега да чакате, много си гледаш. Айде да. О, хора, много ми се заплете косата. Елата да редрош тук. Да бим буферите толкова. Да, бе. Забити ще ми чука. Ще как си сложнах. Някакъв полицай. Тук трябва да за палката. Я филпа. Хора, сега си излизам. Хора, няма как да минем без Hello Kitty чорапи. Аз им мисля, 2 чифта са вече. Hello Kitty чорапчета. Имам едни розови и едни бяли. Да. Обуваме Hello Kitty чорапите. Не съм качвал, мисля, да ще отбая време. Дай това парфюм. Ай, скъпи се, де. Скъпи. Дай, бе. Дай, Петре. Хората цикаме се с този парфюм. Мъжкия, знам, но мирише много хубаво. Готово се обуваме маратонките. Така сега да ви покажа с какви обици са. За да ми се затворят дупките. Пак мирише от обувките. Парфюм с обувки.
Любо ми е тази обувка, последната. И хора, ето ми го завършения вид. Чакайте. Ох, джуката. Той седя заради пастета тук, айде. Всъщност и пастет ще се върна.